kartkę fyka. Teraz się zaimpukam kipartię. Nie rozbieram od magii, ale tylko ostatnia chwila. No interesny raut. Gledam to i zmieniasz stołu i wykatwałeś stoł. Nie rozbieram od nikogo magii, ale twa... Twa taka... Ча коня трябва да викна, за да яде по какито. Обръщам на Аркана. Хелониос да риск. Сигурен ли си, че не разбираш от магия? Гледаш една ръкавица такъв. Бонус точки! Теор се записа. Пукайки. Чек! Сигурен ли си, че не разбираш от магия? Кой те разбирам? Кому говориш? Това ще е тъжно, ако не знае Аркана. Мятай! Няма такъв сиди на двора. Корич! Чай, ще замеря. Yes! Обръщам на драконик. Не, не, те беше дали ще чуи, не дали ще се разбера. Той няма да разбера, това е ясно. А той като не ме чуй, няма да ме разбере. Повтарям! Сигурен ли си, че не разбираш от магия? На Аркана. На Аркана? Да. Единица. Седемдесет и девет беше. Такъв... На двор ме вика... Ти това го каза на Аркана, не? Да. На двор ме така вика... Стига ми говори глупости, момче. Говори нормално. Ти да не хвърли 89%, че не знае Аркана. Вижте, той има едни други... Той заразно има ти хвърли проценти, които ти не знаеш. Трябва да спра записа и ще кажа едно нещо, което не трябва да се чува от никой деца вика. Свързано е с работния процес, интелектуалното ниво на някои хора и че просто откачи, че той е от 100 лева. Шарле, шилт сума, асап. Както си седат Сталян и Жоро, нали? Не, това е Овген, това е Овген. А, не. Аз моля го призова с твоя команд уърд? Не. Не. Защото е само аз мога го контролирам. Той бей ведел и Сталян. Е, това е тъжно. Това е тъжно. Виж сега, имаш късмет, отивам до туалетната. В тези 5 минути може да се разберете жичето. Не се разберете, я не. Обръщам на драконик. Оставям си духа да седи там. Обръщам на драконик и му изсъсквам. Ти верно ли си магиосник или някой много яко ма е бава? Обръщам драконик. Разбира се, че съм магиосник. Какво очакваш да съм? Ха. Ама променя ли си тона, деца вика? Малко по-сейн ли е, на принципа от това, което сме чули? Да. Като си магиосник, що се правиш на ударен? Не се прави на ударен. Добре, защото не сме... Не, да, драконик пак, не? Да. Не се прави на ударен. Радвам се, защото ми тук сме дошли да вършим, разбрахте, да вършим работа. Както в името на Арканата, така и на други неща. Но не е в името на Къц. О, добра, това, е други, това не е друго значение. Ще го караме така, че ще... Добре, давай, какво се прави? Какво искате от мен? Имаме тук една сергия, която искаме да знаем. Ще се мерчи на котички война? Да.
не съм на стъпал. Стело, що си донесъл храната? Не съм носил храна, човек. Е, би му, мама. Виж да няма котка така. Воня интенсифайс. То като дойдохме? Знаеш по? Интенсифайс отвънка, да не се изтрава отвънка котката. Може. Ама прозорецът е затворен? Не. Не е ли? Не, отворен, отворен е. Не, може. Чай, чай, чай. Чай, че му може бро. Не е затворен са едвата. Пах, мамо, шо мириш кога така? В туалетната като цяло мириш така. Да не е дошъл от там. Я виж котишкия кенев да не е оползотворен. Тем потенциално паста храна, не те. Да. Ма това имам чувство, че се едно тук е... Не, мерзмата идва от там, не виждам да е срано. Шик ти беше. Влизам, то по-зле и от аз като отида там. Това трябва да се е заредило. Кое? В телефона? Mm-hmm. Което е интересното е не е. What? Това ни дава достатъчно ток. Контакта ни дава достатъчно ток или what the fuck? Ден би зарям тук се е бълва. С така бокса. Не. Це, букса. Я го дай това. Я го изкара от там. Твоето или моето? Моето, моето. Ти биш то кел, никой заприлича. Спокойно. Вътрешната му част е това, което... Ако искаш, можем да тестваме с моето зарядно. Няма как да тестваме с моето. Как ще... Как да тестваме? Не, не, от това е, то с такова, сега ще виж какво ще направим. На това кинефи да му викаш Power of Light към тел живот. Не разбира, брат, честно ти казвам. Затворих капак и бях им супер. Сигурен ли си? Казах. Белкин. Да викам много неща, едно от тях. Имаме едно количество магически предмети, които искаме да знаят какво правим. Не правим, оставете ги. Ще го правим. Другото кое да? Червиите. Какво знаеш за тях? Между другото, това е хубаво да ги пъхнем някъде, където няма да се размеришим. И това е хубаво да го изфърлим по-скоро. Да. Колко голяма опасност са, реално? Не зависи от това, което. Контакта не дава достатъчно такова. Не дава достатъчно тук, сега стана 21 човека. Не от заряда. Кое? Той е контакт там долу, който идва там, едната му такова не дава достатъчно тук. Може. Което е интересно, защото... Ти си на другото. Аз и Жоро... Никой не се включиш там, ние имахме през това. Ма чай малко, аз в началото на това си зареждах едновременно от телефона и лаптопа. Може просто да достига някакъв ток, обаче недостатъчен, колкото да те поддържа. Зареждаш, е? Както да. Целга си. Зависи от това кои, има някои, които са голяма опасност. Малко чак да обаят под нас. Ако и да обаят под градовете. Този кип.
И заставам, защото някои от нашите проучвания сочиха, че ако говорим активистите продължи така както е и не се обърна внимание на него, целият екип ще пропадне с персонала и живеещите в него. Може ли да се укрепи? Възможно е, но за тази цел трябва да намерим ефикасен начин, който да подсигури, че вите ние се върнат обратно. А как ги държиш на страна от селото? Направил съм ритуално, съм използвал древно друидска магия, която не беше показал един пътешественик, който и той беше така като вас. Странен. Как му намерят? Елфически бук! Как го наричате? Ето? Да. Втори опит с него. Sorry, брат! Кожа, да. Наричам като кожа, това, което... болестта, която имате около вас. Кой се е казал кожа? Болест? Кво? Не, визирам за... за твоето състояние визирам. Така как си в момента. Мисля си в натуралната форма. Имаш това, което е около тебе. Това ми е естествената форма. Сигурен си. Убеден съм. Познавам се от 100 и повече години. Значи явно не се познаваш. Не се познаваш достатъчно дълго. Много е възможно. Но моят учител не ми е казвал нищо по-различно. За сега. Такъв... Поглежда се така... Поглеждата... Заглежда се малко, знаха казвам... За сега. Познаваш ли го? И пак го прехваща... лудостта. Кой? Може и да го познавам, може и да не го познавам. Каква работа искаш да ти свърши преди да сте много късно? Като за начало тия предмети, другото което е, минавали ли са друиди скоро от тук? Стареца с мулето, описвам го, беше казал, че преди около седмица е минавал друид, който е търсил змия на север. И е убил такава. Ти не разбираш. А, на канал си говориш? Драконик. Кутеш. Може да разбирам, да? А, върно, ти говориш драконик. Мислиш как? Тъжно. Това беше тъжно. Само Жор май не говори. А, не говори трънки. Е драконик, да. Той да не е луд да не говори драконик. Смисъл разбирам и си правя с гора пред за добре. Не, ако искаш, може да се включиш, а? Ама рискуваш. Оня... Той не е повод с мене. Така че... Това е пълен абсурд. Последният дърт не е бил такъв преди поне 120 години. Последния какво? Това на драконик го си скъм. Дрид не е едва тук от поне 100-200 години. Може би повече. И ние сме забрали вече, кога за последно ме видяхме Джон. Аз от него знам за това, че има такива същества като вас с кожа.
Жаве едва не. Това ми показва ритуала за това, къде ги държи тя настрани. Това е прекалено съмнително. Наричаха го... Не знам. Ванати си. Да. Някакви... Не, аз ти май е напознат, но не знаеш откъде. Значи да. Известно ли ти е за земята, над която греят три слънца? Не много. Не сме имали време да говорим. Преди знам, че са минавали други види, но тогава също не бях родил. Не, питам го него, дали му е известно изобщо за такава земя, над която греят три слънца. Точно да ти казвам. Mm-hmm. Аж так, може би, много малко. Наоколо има ли дракони? Бели, червени, черни? От някакво ято. Ти го тухаш! Отговори се, че има преди много време. Но не е известно да има в момента. Къде се е разказвал? Кратка визия са. Къде се е разказвал, че са? Знае се, че са се спирали на Глечера отгоре за почивка, но над нас създавали сянка, но до там. Идея от кое ято са били? От синото? Или някой? Знаем за тяхното съществуване само от архивите. Дори не сме виждали такива. Ние трябва нито читаме, нито дядо. Това е много тъжно. Ние имаме мисия поставена ми от моят учител. Да обединим пазителите. Съответно лидерите на ятата. Надявам се да спец. Но предполагам, че води. Че се опитваш да водиш битка за... На съвсем различното място. Няма си на идея колко си прав. Не знам какво е. Ние не знаем. Реално не знам какво е това слънце. Не знам какво са три. От тях. Справено това, което разбрах, това би било нещо, което ще ни унищожи нас. Отчасти се радвам, че не знам какво. Откъде са идвали предните пътешественици? Известно ли ти? Да, горе от там. Единствено от там. То там, колкото там вече не се ползва. 200 години, като не е идвал никой. Обкован беше от лед. Уиздам. Наподобява ли ми на леда, от който са изградени, примерно, броните на тия оръжията? Да, бе, сега ще метна 19-ка. Реално лед като лед. Мяза като това лед, защото все е лед. Като мяза ти. Обкован от много, много лед. Може да е замръзнал, като нищо. Не бих казал, че е замръзнал. Опитах се да го стопа с магия. То от тук се опита да го изкърти с брадвата. Никакъв успех. Може да имам някаква идея. Реално. Затова, ама... Проблема е, че... ми конфискуваха всичките скролове и спелбука. Нямам си не представа как да направя магията, как ми трябва. Кой ги конфискува? Ми, както знае, че понякога изперквам. И...
На предния градски съвет, след като разширих града малко, решиха да отнемат спелбука, освен тогава, когато вижда, че съм добре. Разширил? Да. Ако се го върнеш, не можеш ли да направиш нов ритуал за червите? Евентуално ще мога да го подсилам. Ще мога да ви помогна с леда. Най-вероятно. А това се състои от възрастта ли ти е? Или си навлякал гнева на някоя? Къде остане втория? 9% взърта. Село, да не кажеш, че и аз не си въпроса. Спокойно. Куричи! Ти е баш ли с мене? Слипса, Жора, и с поглежда, бе. Така, на Иван надявам се само да не свърши като този тук. Жора, Жора такъв се прикрива с това и умира от смях от това. Разрушат как гледа страни. Жора се прикрива, не умира, разрушат. И просто се уличи как умира. Се прикриват като просто. В името на арканата осъзнай се. Туф. Чекай се. Пак ли ще ма корейч? Чакай се. По-трудно, отколкото си мислиш. Надявам се, най-че се налага. Да, да. За да мога да си нема спалбука, ще ми трябва... Помощ. Малко помощ, да. Че можем да ти помогнем, можем. Въпросът е... Дали можем да ти помогнем и за другото? Тъй като... Не искаме, след като ти върнем спелбука, изведнъж града да се стопи. Е, и аз принципно не искам, но не е нещо, което зависи от мене. От кого? Много неща зависи. Аз... Виж, че бъдеше, са как ще оцеля точно с аксия стане. Чупи ли, поне? Не. Жалко. 20-ка, да? 20-ката? Да, вътре с 20-ка. А имаш ли вода? Не. Бах, жалкото. Те ти са изкусни. Изливай, изливай, изливай. Чупи, бе. Това да не е... Имаш ли брадва? Женско сърце. Обе. Видях, какво е паднало вътре. Ай, Сталяне. Ти да не видиш нещо да си... Съкън да не видиш нещо от мен. Не трябва да изоставам. Така. Достатъчно наясно съм с магията, за да знам какво може да се случи в неблагоприятен ден. Именно това ме притеснява. Не е друго. Ако трябва да вземете с нас. Кое? Това? Не го дайте или я дайте на някой друг. Няма значение. Ще се помучим да измислим нещо. Кмета ли я е взел? Не. А кой? Последно, доколкото разбрах, се намира в краба. В краба? В кралски замък. Къде е този кралски замък? Може да е, може да е при архимага замък. Кралския замък, Архимага? Къде са намерят? На север. Много
на сър. На сър. Ох. Ауч. Това не е добре. Хм. Боя път. Не, това е проблема. Колко е пъти? Поне някой да напътим. От какво възниква враждата между тукашните и северните? Между кого? Между тукашните джуджета и северняците. Само защото е кралския замък там ли е? Няма връжда. Защо тогава кмета нарича северняците педераси? I don't know if you noticed, laddie, but we're fucking dwarfs, man! Ain't no one sissy talking gonna be harming me. We're not some whimsical elven pussies, you know. Колко път викаш, че е това? 2-3 дни. Няколко дни. Няколко дни. 4-5. И то при условие, че нямате проблеми с това да ходите по това. Нашия терен, защото това терен не е като за такива като вас. Само на тебе така, как те гледам, как си омаринка. И една друга тава маринка. Той, другия и той. Не много. Как ли гледа? Жоре? Като е това другия, поне може да си призове кончето. Не, не съм. Което както се вариди. Жоре? Да. Продължение. Добре. Кмета каза, че за изработката на определени брони, ще отнема определено време. Искаш те... Т.е. какво мислиш? Да отидем до кипа, да набавим необходимия материал, да се върнем и да изковат броници и през това време да отидем да вземем книгата. Звучи логично. Да отидем да им помогнем с кипа утре, защото сме обещали, че това направим. Утре? Да. Опа. Какво? Аз забравих да питам кога ще тръгват. Връщам се скоро. Ако сте обещали, приятели, нали, не че искам да го прекъсвам, но такива като вас не се намерят лесно в нашия град. Все ще го намерят. Добре. При което да поглеждам и към последния път, като имахме такава оговорка, ни вързаха тинки. Яйди, питай. Добре. Това няма го забравя никога. Не ви вързаха тинки, просто решиха, че сте безполезни. Това ние не го знаем. Какво е това между другото? Офгейм? За какво става? Офгейм в началото, от първия град, като тръгвахме аз, Пухито и Жоро, бяхме говорили с едни орки да не откарат май до квотата, ако не се лъжа. Не, щяха да го откарат отвъд планината даже. А, отвъд... Това да е, това беше толкова дебилно отдавна. До на майка си путката. Да, до на майка си путката. И уж щяхме да тръгваме на следващия ден, ама на следващия ден орки бяха тръгнали едно 4-5 часа преди ние да станем. Бяха взели златото, което им бяхме дали. Ох, справа се ва, да. Вика, не, те са безполезни. Дадоха злато. Ми, рана. Къв? Джаби, ман. Chaotic, neutral, понящка ми е ворк. Та бе, ще взема по-един. Това е по-единското злато, ще взема, няма проблеми. 21... Wisdom Session Set, къде беше пецата? По пътя, по който съм дошъл. Да, срещу се. Влизам там. Аз между време много питам. Срещам първото. Злорфа това го казва, като казваш, че тръгваш. Аз между време много питам. Колко време ще отнема да... Че такива като вас се намират лесно. Така.
така че ще ме намерят, няма може да ходиш. Все пак да ходят? Да. Тьо. Сборен пункт, час. Да се срещам пред кметството. Добре, ясно. Да, ще тръгнем към кметството после. И без това трябва да търсим къде да пренощуваме. Ясно. Тивам при кмет. Между време, аз го питам. Тоест питам, мога ли да се срещна с кмет? Е, ти вървеш още? Да, верно. Аз вървя. Колко време ще отнеме да разгадаеш какво правят тия дивоти? Зависи колко време съм със всичкия си и колко време не. Можем ли да направим нещо да... да удължим този период, който си със всичкия си? Off-game, да, дали си ми книгата. In-game, не знам. Ми... Нима цели. Не знам какво божество вярваш, но... гледай да му се молиш редовно, аз друго не знам. Единственото божество, което почитам... Въпрос на късмета. Е моя учител. Който ти виждам, че знаеш кой е. Въпрос на късмета е случай. Стелла, не са смей. Не са смей, положението е сериозно. Като виждам какво става отзаде... Освен утре да доверим, да проверим. Ние елате, но не гарантирам, че съм идентифицирал всичко. До където? До там. Останалото може да продължи. Добре. Не дей да продаваш нищо. Но... аз съм го. Ти даш просто как му се завъртат. Очишките в момента, в което кажа такъв. Много са по-старе. Много са по-старе. Даже за да съм сигурен, че няма да стане нищо, аз възнамерявам да пренощувам тук. Това е? Жоре, ние имаме пръстените. Се разберем, някак си. Това е? Иди да наглеждаш Крусейдера. Няма... такъв... 5 минути, по 10 минути по-късно. Де да е? Ето го. Намери ли си го? Ето малко странно това вика, значи се... не знам как да ти го кажа, но до сега клиент не е спал тук. Сега идеята ти е много хубава, ама... нека си не го виждам как ще стане. Приеме ма като по-братим магиосник. Ако и да е от различна раса. Добре. Първо, не съм сигурен, че искаш да си попрати магиосник, защото в нашите академии завършва само един. Ако ме разбираш. Не, да видим колко спъна. Блъвчек. Какво ще му блъфваш? 17. В нашата също. Ох! Чао, я! Така... някой път може да проверим тогава тази теория, да видим колко ще... ако може да направиш въпроса. Някой път, но след като се свърши работата. Добре. Много седнен шейт това ми ти показва... изградата от среща. И без това е хан. И реално? Де я си разбрава за взаимоотношенията веднага. Надявам се да остане с всичкия си до утре. Много много. Излизам, като за всеки случай оставам един alert spell. Да те alertна, да? Оставам го на едно прилично разстояние
като замисъл му е, ако някой тръгне да влиза или да излиза от къщата на магуса, да получа ментален авард. Ментален? Да. Къде? В таушка. А не, нищо се усеща. Право. Че за него да си пел. 2 часа по-късно има award. Колко съм платил в Ханакът за начало? Защото аз отсярам там. Добре. Просто какво става с мен и жопа? 2 голд. 2 голд. Чай си ги отчита. Жадно, Шадо? Той докато ги отчита, аз и Жоро, т.е. Жоро Манастига, предполагам. Хелам по кмета. Добре. Молим за аудиенция с нами. Но че така жете? Какво са? Просто забравяй да попитам кога ще тръгнем от експедицията или кога ще тръгнем къде е сборния пункт. А, не чаквате да бъде, няма проблем. Той хана е само един. Къде? Той хана е само един, той няма къде да оцените на оборот. А къде е хана? Не е така, че обяснява крила там, откъде дойдох ти. Тома. Добре. Жоре? Айде обратно. Съжалявам, че те разкарвах. Вика, той ханджията ще такова. Той ще предполагам, че ще се ще да знае, ако не сте излезли. Добре. Връщам се. Аз през това време излизам от хана, като казвам, ще се върна. Де да отдаваш стаята, погнавам на друг и се изстрелвам с крилета с всичка сила. Това се. Добре. Изтръваш се. По посока къщата на магуса. Добре. Спот. Предполагам ние за тези 2 часа 29. Сме седнали в хана. Малко се седи на 30 фита от това. Кое? Малко се седи на 30 фита от това. Какво прави? Виждам ли какво прави? Не, прибира се. Това е подозрително. Спрямо това... Къде е къщата? Допущам позиция, примерно, на площад ли? Примерно. Не, точно. Виж. Това е място, къде допъна една малка къщичка. Тайни котедж имам предвид, не е големия шелтър. Няма място, за кое знае какво. Със сигурно ще си личи, ако не е нещо построено спрямо дизайна на града. Улиците сравнително тесни, прави. This smells fish. А спрямо текущата ми позиция хана на по-разстояние. Ела на другата къща. Добре. Връщам се обратно. Оставам на Жоро турбата, която имам. И куивъра. И казвам, ако не сте си взели 200, има една свободна. Излизам, връщам се. Там, където е къщата на магуса и си опъвам роб трика там. Добре. За да мога да го наблюдавам. Сам си ми представи такова на хамачето. Ти мърдаш. Помагай за зад прозореца, какво правиш така? Курич! Представиш се. Точно. Що ме се стреча за мене хайта? Седи си вкъщи. Аз съм наспям за 4 часа. Добре. Три.
Две. Едно. Не, четири беше. Това е четири, ох. Да. Преди да излезна от роптрика, оглеждам се. Намерам ли една златна монетка, която бяхме оставили с Жоро? Каква златна монетка? Каква златна монетка? Нали бяхме оставили в роптрика последния път една монета с идеята да видим, когато изтече роптрика и се колапсне Extra Dimensional Space, дали монетата ще изпадне от него. Тя не беше изпаднала. Намерам ли я вътре? Това е интересно. Излизам си с гъм роптрика. Започвам да медитирам пред къщата. Бърз въпрос. Колко още ще цъкаме, за да знам какво се взема за пиене? Предполагам не много. Аз предлагам зависимост от това какво си подготвил. Корейчи! Корейчи не, да отидем до форта и да се върнем от там насетно да продължим евентуално. Форта препоръчвам да го оставим за друг път. Няма да... Такъвът. Добре, тогава се довършим. Няма го минете бързо. Да са мини интеракцията тогава и това. Там с магиосника и... Дали им древни поне. За известно време. Защото начаква още една дълга дистанция. Ба, дълго. Ще умрем като куче. А. Това на работа, не като нас минди в цял седмица. По-добре, от те тогава може, като Жоро умре, просто продължаваме тук. Да, отваряме те. Просто да се свършите интеракцията с мага. Ако успеем, кое с всичкия си. Точно това дали е със всичкия си, знаеш колко предразполага за ролплей. Коричи! Май не давам идеи на Шадова, че ще ме намразиш, човек. Аз вече там мраза. Познам това по-малко от седмица и вече там мраза. И сега Сталян, коричи! Коричи! Пуде! Точно е радост, ти казвам. Не, глухите добро поле. Трябва някой за мен на кирка да ми издълбая ни уши на тях. За другото няма туши наистина, да. Та... Ще довършвате ли интеракция? Да. Ще си го... Поне това довърши. Поне ко речи. Поне ко речи и да, ние са Жоро. Жоро играе нещо с Телор, аз пъл. Тоест не знам какво прави. Вече сега, мочи как, какви са тия, които... Ужас. Направо да ти ги хващам от списъка и... Първо... Не, аз ще ги хващам от моят списък. Първо ще видим кое е... Не бе, аз мога да ти казвам предмети да ми кажеш да или не, като за начало. Не, аз просто ще ти кажа какво е идентифицирал. Казах си имал списък, нали? Че си оставил всичко. Да. Ми тогава ми казваш от кой списък да мога да ги търся и да ги разкрия. Сега не знам какви си списъци. Аз знам какво съм дал, не знам ти как ще го разпределя. Само любик бад братва. Добре, че беше празно. Ко речи? Нищо. Нищо не съм речил. Кажи. Нищо не съм казал. Ко речи? Моля. Било празно. Не чух. Какво било мазно? Мазно, точно. Да, мазно. Да. Добре, че беше мазно, значи. Darkwood. Darkwood. / Energy Aura. / Returning Javelin. Javelin с марка на Херонеос. Да. Момент. Той е бъв Javelin. Момент, че трябва да го търса. Той трябва да е в Жоро. Да. Плюс едно D6... Чакай, Darkwood... Не, пиши го просто Javelin, няма значение. Да. Плюс едно D6 Energy Damage.
Плюс 1d6. Хвърля се 1d4. Спрямо което демиджа всеки път е или Acid, Cold, Electricity или Fire на рандом спрямо d4. Това, което бяха изброени. Дай ги пак. Acid, Cold, Electricity или Fire. Acid, Cold, Electricity. Значи, ако беше, ако беше, ако до сега, три пъти ще да е такова. 7, 4. Последния кутин. Да. Връща се към този. Връща се, в смисъл, реколинг. Да. Може да се автоматично, като цели режето се връща на, към този, който го е запратил. Окей, ще стана с теб. Толкова си. 12-ка. Много се продава. Да. След това. Кукрит. Демич на D4. Критика 18-20. Ignore с hardness less than 20. Има на атака на Nautilus. Critical hit. Critical hitting the target. Bestows минус 4 strength за 10 минути. Плюс 1 constitution damage on each hit. Демек, правиш му Constitution Damage на хит. Дремваш. Да. 15. Това ще... Кухрата с анхоли ли беше? Това с некрота yep. Тапра не беше? Некромантик. С толкова е дрейн според тебе няма ли да е некротик? Да, е като са Purify. Искам да го ползвам. То пак ще стои на кротик. Съчинчанто е пак са на кротик. Това пак сек. Просто ще излъчва холи аура. Да, холи аура, която дремва бахти акцо. Сам, само се противоречиш, бърче. In the name of Хиронеос. Да, бе. Така... След това... Митрал, Флейл, а да, и двете са плюс едно. Magic плюс едно. Ситъл на рулката, ако ще изкупаме. Magic плюс едно. Беше много забавно. И така се случва си, като фалер ми аз. Какво? Тебе. Ай, плюс на късмета, ме. Стамерик, от кой е кипелел се случва? Митрал, Флейл. Плюс 3. 1d8, критика от 20 по 2. One-handed е. Кърсте. Когато удариш някой с него, правиш, по, правиш една четвърта демиджа, който правиш на него, на теб самия. Торн Саура. Идеята може би Торн си supposed to make the one that hits you take the damage. В случая аз те удрям и аз взем демидж също. Е, различно. Е, даваш по Торн Саура, само за себе си. След това. Цена. Cold Dying Great Axe. Цена на това? Или нямаш от кръст? Кръст. Така. Cold Iron Great Axe. Само.
каза, че ще вземе 6K евентуално, за да го декърсне. Но въпреки това ще му трябва книгата за това. А, това за... Сега. Твоя Grey Tax там ли? Да. Cold Iron Grey Tax. Плюс 2. Фил Фред, запиши, че е твоя Grey Tax. Magic плюс 2. Да. Сифър би. Ти можеш да са до документа, аз пиша в него, Байралай. Не, значи не е. Но ако искаш, ще го запиша. Аз се опиша директно на... На шиита, хубаво. На шиита. Така. Critical 20 по 3. Казах Magic плюс 2. Да. Плюс едно D12 Holy Damage after each hit с такс от Critical. Holy Damage? Да. След всеки удар. Дайк демиджа, че на акса не е едно D12. А две D12. Да. А, демек, че я му запиша демиджа, защото аз не съм го записал. Едно D12. Само, че всеки е различен крит. Да. Крит ми ли? Като критнеш. Критва и холито. Критва и холито, да. Stack sweet critical. Окей. Така. Ще е брава си пилотката. Dual Bladed Mithril Sight. Уха! Момент. Това ще е забавно нещо. Mithril Sight има... Suspicion, че има a relation to a cult of Tahuana, the god of death. Така. Сайта е плюс 2, прави piercing или slashing damage. Прави 4D4 damage с critical 19-20 по 4. Pierce slashing. Pierce slashing damage. 19-20 беше критикал, не? Да. 4. Да, плюс 2 атак и плюс 2D6 damage versus a designated foe, който се определя от теб в началото на всяка битка. Плюс 2 атака и... Плюс 2D6. Това знаеш Designated? Damage to Designated. Какво? Всяка битка или всеки рунд? Всяка битка. А да ме ги във всяка битка само един Designated. Когато таргета умре, можеш да Designated друг. Аха! Defined the beginning of combat. Target dies, can designate another. Този damage се удвоява на critical. 4D6 като critical. This weapon is considered corporeal or incorporeal, whichever is best for the wielder. You can deliver sneak attacks and critical hit on dead with it. Бах ти си там. Any
ability or energy drains can be made through this weapon as if it was a natural weapon. Чакай, какво? Че, че аз не го разбрах направо. Принципно, ability drain и energy drain магии, които взимат тренд, кръв и така нататък, са тъч. Ти трябва да отидеш и да го докоснеш. А това да право с самолета. Когато самолета. Удариш с косата, можеш да го energy drain-аш. Можеш да energy drain-аш с косата. Тя да го докосне, не ти. Аха. Това обаче. Имаш energy drain-аш. Melee attack. Resizable. Сменя размера си. Това е за болка. Спрямо уилдър. Това е съджастиса. Да. Аукейтваш маджикал бонуса на този уепън, като бонус към всичките си сейвове. Това е плюс 2 на сейвовете си взимаш. Плюс 2 на 8. Върси спелс. Сако изгърмиш, че не е екзотик, че съм за това. Естествено, че е екзотик. Естествено, че е екзотик. Тя нормалната коса е екзотик. Това представиш си какво? Мега екзотик. И е с кин. Мичант. Кинеш? Да, защото нормалната коса е 20-20. Тази е 19-20. Критикал. Аз ми. Обясно. Още нещо? Не. С тия бонус. Да. Много шеш да дойде. Предполагаме кръсната. Никой не знае. Не може да разбере дали е кръсната. Като толкова много не... Толкова много некротика на едно място не съм виждал никога. Ще пия да файва. Не искаш ли да унищожиш? Това е weapon. Аз виждам пръчка. В смисъл, има голяма разлика за воин като мене да унищожи някаква пръчка Evil? Или нали, weapon. Некроманси. Как обърна палачинката? То кросейдър. Когато са... Ние сме се разбрали с Жоро, че няма унищожаване оръжие. Жоре! Ти ти не го чуваш? Не знам. Не знам какво сте се разбрали. Какво сте се разбрали, разбрали сте. Смисъл, чак толкова големи обещания от него има, не мога да давам. Той може да иска да е на друго мнение героя. Така. Малко ли ти? Ти е толкова. Друго идентифаната, но... После става още. Тук е това зеленото, тук с облачето, дето си ми го оставил. Аз не съм алхимик и не мога да ти разгадая положението, но това сигурно знам, че това вътре е кладка. На зеленото. Какво е? Това за... Тъмно-зеления полушен с мъглата. Е, какво? Вътре. Дето го взе заедно с... С двата червени и единия тъмно-червен вайл. Той. Cloud Kill. Ако си спомняш залата на арканата, с това трепах гръбовете. Добре, че не отпи от него. Амулета ти оставя ли си? Не, амулета не съм го оставил. Добре, няма ти казвам какво е това. Другите амулети? Ландовете нещо? Ландовете съм ги оставил. Че този ланд... Казва ти един ланд, който излезе от това... От турбата. Е... Ланд of Cure... Critical или Serious Wounds, аз не съм сигурен хора. 3D8 плюс 15 има 7 чаръча. Тоест Divination, дето е. Да.
Така. Талант. Казва, че това, което е с некрота, с некротихте. Кажи ми пак кюра. 3D8 плюс 15, 7 чарджа. 3D8 плюс 15. Да. Глейвовете оставя ли си ме? Да. Seeking Glaive. Едно да четене. Дъст. Seek and kill. Seeking. Майка стара. Едно да 10 плюс 4. Едно да 4. 10. Имаш 10 такива. Едно да 4 има демидж. Да. Seeking е равно на you cannot miss. Ако таргета тръгне да бяга, това ще го преследва, докато не го отдаря. Ако тръгва да става невидим, ще го цапам. Какво не разбра под... Такъв обръща се. Какво не разбра под... Докато не го удари. Пухи! Така Ланда не крочиха. Кой е този, който съм шипнах ли реално или другия? Не, другия. Имаше и друг некрот. Да, Дарк Ланда. Inflict Wounds. 2D8 плюс 10. 4 чарджа. Онзи другия даваш ли му го дава? Другия некрот. 2D8 плюс 10. 4. 4 чарджа, да. Другия. Не, също Inflict Wounds. 3D8 плюс 15. Ох. Също 4 чарджа. 3D8 плюс 15. Чакай, 3D8 плюс 15. 4. Ще тя трябва да се записват. Ти кристала си оставил ли си? Угу. Точно е там. Crystal of Augmentation. Че да да видя кой е. Ice Crystal. Not exactly. Така съм говорил, съм го писал. Писал не, сигурно съм. Ще да го намер. В този общия документ ли? Или в общия да... Защото в това тук не намирам Snow Element Scepter, което не знам за какво прави тук, защото това предполагаме скиптъра с interchangeable главите. Не знам, това ти си го писал, човек. Ти си го взел по някое време и съм го преместил, значи това го махам. Animated Heavy Steel Shield, Jars, Rods, Icicle, Icy Gem, but not exactly. Да, Icy Gem, същия. Добре. Този е. Чудо? Кой е той? Да, намирахме го. Къде е? Какво е? Бестол с Power to the Wielder. Ама какво точно? Избираш си оръжие. You can augment it with 2D6 Ice Damage on hit. Вече можеш да сокетваш. Да, само трябва да сокет на някой вещ. Weapon-а може да се сменя. Interchangeable. Един път, когато можеш да мастърнеш кристала, можеш да избираш ти кое оръжие да аугментва. Не е нужно да го сокетваш никъде, трябва просто да е в теб. Или пък трябва да е в същия плейн като тебе и да е не по-надалече от 100 фита от тебе. Ауч. За да можеш да го направиш това. Да. Маркет прайс? 20 000. За сега няма се продава, така и така няма вендър на близко. Ох! Така. Сипа. Родовете. Ох, това сега ще бъде голямото писане.
Вадя Диня. Род of Divination, NLD8+5. Род of Divination, NLD8+5. Един чарч. Стана. Кво прави рано това? Cure Wounds, NLD8+5. Хелва ли не? Същия, само 4D8+15. Пак един чардж. Абсолютно същия, ама 4D8+20. Пак един чардж. Добре. Това четвъртия нещо ми се струва развален. Нищо не прави. Магията се е заминала от него. So, има някаква аура, за да ти показва, че е магически, ама няма никакъв заради три. Струва ли нещо или безполезен? Добре, от утре път. Нямах време за другите. Мастуля. О, да. Вендор, асап. Какво ще се сълва? Колко пари за момента е? Излиза всичко. Ами реално съм ти казал колко излиза. Смятай. Не. Колко пари му дължа за айдентифайната до момента? Така, ако ме оставиш на 15, кажа, съм доволен. Пак имам и further business to discuss. Доволен съм да му оставя 16, с идеята да се намерим нещата, като се върнем. Кои неща? Тези, които са тук сега, или другите? Аз вземам това, което е идентифайнато. Останалото. Което ти искаш да ги оставиш тези, за да ги доидентифицирам. Да добре, няма проблем. Мълчи си, мълчи си. Е, те на базик. Де да са базика с тело? Аз нито съм казал за комията, но за нищо. И сега вика, накарай го да я дела една хали и това иска. Но става му 16-ка. Добре. Слава Бог. Точно. Добре. Жалко. Най за комета. Искаме ли да знаем? Да, това е такова въпрос. Айде, няма, не искате. Айде, кажи. Моето е чул някой. Не. Не. За кой ли беше? Не, в смисъл много още ще стане. Кой искаш? Не, просто няма да го кажа, защото просто Иван просто ще му убие. Да, много вероятно е. Защото сега слагаме ни въпросителни на много неща. No one shall know. Колко въпросителни са? И на какво? На него е една молечи, на други лена. На диадеми, на шилдове, на коцач. Този кристал, как се активира? Говоря за джемчето. Или просто в когото е? Кажете ми кой ще го ползва, ще ви покажа. Жоре? Нещо против? Какво? Да го взема, Иля? Искаш ти да го ползваш? Не, взема. Нямам претенция. Ванка? Въпреки, че се чакай, че гледам в момента тя работа. Суби ми свършила работа, но реално... Евентуално, нали? В смисъл, на мен това може да ми помага, с това съм това. Няма проблем. Все пак съм държан да го питам. Да не се окаже егоист.
да не се окаже да е глъст накрая. Питам го магуса. Случайно да са намерили портабъл хол. Ми, намерят ми се някакво. Колко струва един? Нека да кажем, че са на различни места в момента. Тук тези неща не са толкова комни. Колкото може би при вас. Къде може да намерим един? Ще го кажа по друг начин. Не е свободен нито един от тях. Дейми? А има ли как да се освободи някой от тях? Дайте ми книгата, ще разберете. Единия на кмета, другия тук показва един тато с усмихва. Третия е на краля. Рога, дали не може да направи един слайд в хентия му за гащите на краля? Барабар с портабъл хола. Това няма да го би позволя. Казва татус. Так, тъжно. Говоря за... А, и на краля е татус. Или? Да. Сваля. Втори е при мене, казва, което сваля и показва един татус. Да си ти са как си. Вани, ще ползваш ли аж джемчето? Може да го ползвам. На теб малко ли тя брадвата? Аз питам. Ти как ще го ползваш при положение, че трябва да е на оръжие? Това лук ми харесва. Аз съм дължен да попитам всеки дали има някакво предпочитание. В най-лошия случай мога ти покажа как се използва, се пак е магически предмет. Разбирам от магика. Добре, за магика. И къде казвам мага, покажи ми как работи джимчето. Как ти? Командворът. Гледай да го използваш. О, да. Всеки ден е дом. Избираш едно оръжие. Ако оръжието седи в 100 ярда от тебе, то е афектирано. Ако не, спира да действа и наступи на другия ден, като се събудиш, можеш да го и да избереш друго оръжие. Ако оръжието, което е дезигнатното, излезе от рейнджа, след това можеш да прекараш 5 минути в реатюнмент, за да може отново да бъде ефективно. Същото оръжие. Уйваре на Стефан. Ще бе, това работи... Офкин, това би ли работило за... Моля? Джема, би ли работил на лък, при положение, че той стреля с стрели? Точно на лъка... Ако лъка си генерира собствени стрели, да. Имаме такъв. Шорбал. Че се са замисли. Ти е хубаво да се уточни, да. Само ако е он сам. Ръка на Сиджо, ръка на Сиджо. Стеля, ръка на Сиджилите бяха... Тя да ги сгубяхме за портала, ли? Чем писано едно? Май да, да. Че бе за всеки случай бия му две въпросителни, защото и аз вече не помня. Да, Сиджилите са това, ръка на Сиджилите са... Имаме много топчета. Все още не сме. О!
чакай. You don't say. А, да, верно, чакай. Какво? Забрай за топчетата. Да, да, забрай за тях. А, те, да. И ринга в Sustenance. Чес я. Да, ринга в Sustenance, вече знаеш, че е в Sustenance. Ринга в какво? Токът на жура. Тоест, а, не е необходимо да еде. И да спи толкова много. Деца вика. Не искаш да знаеш колко въпросителни има тук. Сега се прем тост. На какво има на рингове, амулети и тринките? На какво друго? Дай да идентифицира топчетата, Шадо, и ще кажа какво е другото, защото съм... Сега. Какво ти ли пазар? Те ги караме по бройките деца, защото се объркаме тотално. Те са зверски. Някакъв род има такива? Има два рода. Единия, който е изграден от две преплитащи се вериги. И другия, който е няколко линии с различен цвят, които се преплитат по средата. Така го беше обяснял. Въпросът, ако това е identifier, кой не е? Значи, едните са вериги, а другото са преплитащите енергията. Да. Едното са беше чиста верига, да. Мисля. Преплитащите се енергията е Rod of Substitution. Така. Rod of Substitution. You can cast up to 3 spells per day as though using the appropriate energy substitution feat. You can substitute energy for acid, cold, electricity or fire. Can spells per day as if using... Acid, cold, electricity... 30 Warfare, да? Да. Другия е Rod of Chaining. Перманентен ли е това един вид? Кой е първи? Това е Rod of Substitution. Това с преплитащите се енергии. И има чабри. Пърдей? Market price? Just in case. Аз смятам си го паза, ама. Зависимо от това дали е този род, който си мисля или не. Се казва, че предполага, че е този, който ти позволява да правиш по един substitution, нали, на... по три substitution на ден, от което си поискаш, но не го е тествал, защото... Да. Зелдалата ген. Али зелдалата ген. Другото, което е... Това сменя ли левела на спела или си е същия левел? Ох! Заради това... Млади ми. Заради това Young Apprentice хората ползват тези родове. Проблемът е, че няма време да го тествам. Аз ще го тествам. Другия е Rod of Chaining. You can cast up to 3 spells per day that are chained as though using the chain spell feat. Него също не съм можал да го тествам, защото да, много зависи. Какво състояние си? Да. Какво състояние? Много зависи от това. Зависимост от това, нали, какъв е, колко таргети може да чейниш, се увеличава цената, в принцип, на самия род.
Демек, това може да се използва както за офанзивна, така и за дефанзивна магика. Чейн. Not defined. Може да е хил, може да е пъв, може да е офанзива, какво трябваш? Офгейм, примерно един мейдж армор, ако касне го чейн на 4 човека, като 4 заряда ли ми са броили като един? Един, това е чейн. Красота. Ако от тия, които чейнват примерно на 3 човека? По 6. Правиш, хъбиш един мейдж армор и един заряд и 4-мата са с мейдж армор. Кое е нещастно номеро? О, да. Това трябва за тества. Да. Какво сте от бравото? Та ще ти бъдеш ли си? 2D12. 3 сега. Двата Crystal Ball slash Orb-а, които Жора си има в него. Трябва да търсят тях в... Жора е критикал е по 3. Холи Кристал Боловете, да. Оръжието, толкова си и бонус да имам чопа критикал. Кое? Тоест брадата ми критва едно D12 допълнително по 3. Да. Всеки път, като правиш критикал, изпаряваш, защото реално ти правиш 2D12 и това го умножаваш по 3. И нека да е нямало случаи, в които да хвърля втора 12-ка такъв, така ще го кажа. Имаше едно, дето беше Medium Wound, да ти го изпари, да той беше с 200 кръв, това беше просто щот такъв. 24, в смисъл ти направи 24... Колко го оверкилнах? Не го оверкилнах, it was just fine такъв просто. В смисъл 36 бяха от моя зара само, като критнеш. Щас свалих 12, което е full damage. 36, аз хвърлях нещо, 50 и нещо. И ако е имало и Divine Search? А, имаш. Има случаи, в които правиш безар дамидж. Да, и аз съм си видал нещо. Затова ще дах така браво. Но това не променя факта, че Divine Search е имба. А има и Improved версия. Точно. Импровнатата е малко рискована да се правя. А. Много зависи в ситуацията. А. А, чакай! Той е парта? Ох, аз ще смуча така... Така е, двата Holy Crystal Ball-а. Нищо. Кой е парта? Нещо за Greater Divine Surge. Така. Това е... An Orb of Power. Holy Power. Orb of Power. Който може... Телор слушаш ли? Той Телор знае. Orb of Holy Power, който позволява... позволява по-голям контрол върху самото оръжие. Както и позволява да... на Телор да има по-голям контрол на някой артефакт, като този вашия, да има по-голям контрол върху себе си. Това позволява да се имбил на един артефакт с power as well. Както и... off-game казано, ще позволи да използвате... ще позволи на Телор да се използва реалните знания, които са за този левел. Той в момента ня... Той в момента ползва малко или много тренажора. Ще може да се използва неговите статуи. Не неговите статуи на левел 20, неговите статуи на левел, който е Жоро. А сега, ако го направя, ако съм правил някакви схем, ще се ползва реално неговите си. Отделно ще повиши демиджа. Ще увеличи имбио на самия лепан с едно, което ще го направи плюс 3. Всеки един такъв орб. Или двата заедно. Не, двата заедно. Ще позволят това. Отделно, евентуално, ако имате по-малки такива подобни орбчета, гледам, че имате... Доста. 10. Ми се струва. Това позволява да са 10 от тях.
Тия перличките са светкавиците ли? Не. Не, холисфери. Не, други малки холисфери, трябва да имате 10. Или 20, не съм сигурен. Small Yellow Glowing Orb, 20 броя. Да. Явно са. Явно са 20, не знам, що съм видал толкова много. Та 10 от тях могат да се използват, за да му влечат с едно също. Ten of them can imbue artifact. Точно това се чува дали не е твърде имба плюс 5. Като за Жоро? Не. Знаеш пизар ми мето. И че си прав. Виж сега, ако са е бидни друго оръжие. Да, пък няма да иска да... Става въпрос за артефакт в случая. Трябва да е артефакт, който може да му обзор на силата. Добре. Жоро. Дете си вика, ебива майката, аз това ще го набирхвам толкова много, че той няма скъп, после да се смея гиракст. Е, спокойно, то има, има си противодействие. Аз правя безар демиджа, безар чудовището идва. Той колкото и да не глухам. Ако не успеем да го свалям. Бай-бай. Чакай малко, аз имам артефакт. Това е блесното. А не, не, аз давам блесното. Казва ти по този начин, артефактите са оръжия, които са сентиент. Да, да, сванах. Моето е само блес, окей. Са дивайн тъчти блес, те са само различни от сентиент. За телора, ако са може да си тръгне, аз дори не знам защо е с вас още. Затова ти го казвам, така смисъл, аз като гледам. Нали, че ме извинява Паладин на добро момче, но наистина не знам защо този артефакт се звъзва с момата. You're so mean. Малки червени перли, че да ти имам петро. Pearl with flashing lightning, гледам. А, да. Чакай, тя са при Жоро. Май. Една е. Голяма или малка? Значи при Жоро има голям джем с бури в него. Да, това е моя лайтинга. Да, това е, това е. Един такъв. Това е. Същи. If held in your hand, it gives you immunity to lightning. If you socket it, it gives bonus lightning damage to your weapon. You need a very specific weapon that is crafted with the intent to use this spell in order for that to use, to be used correctly. Mm-hmm. Или по-точно, ако сокетнеш в обикновено оръжие, ще ти дава това. Ако го сокетнеш в оръжие, което е изградено специално за тази идея, има някакъв шанс да ти даде и двете. Тоест, immune? И минуто лайтнинг и да правиш лайтнинг. Да. Ако е специално оправен това. Да. Има шанс. Да. Обаче не е гарантирано. Mm-hmm. Но шансът е да винаги да имаш минуто лайтнинг. Да, шансът е да имаш минуто лайтнинг като бонус. Задължително заради това, че е соките, че трябваш. Yeah. Джемчета за соки, за такова. Сяд. Джемове за такова. Има и някакъв жълт кристал като консерва на размер. Го беше описал като кенче за бира ли, за кола ли. Жълт. Той трябва да е в Жоро, но? Да. Че цилиндъра не беше ли... Това е холи лепа... Това е холи такова това, бе. Това е холи артефакта от стаите, от седемте стаи. Да. Добре, значи това го махам. Той го е взел за да хилва. Да. Хилва, защото... Той го взе, защото трябва... Го ползва. Да, заради Телор, да, да. Заради Телор, защото да. Телор може да ползва силата на този джем, вместо да го ползвате вие за ставата. Нека да си много. Да. След това... Прямо тук. Че и аз ги гледам, защото са... Червените обчета, каза. Първо се започна... Не, аз ще ги започна поред. Mm-hmm. Значи, имате 10 перли, които са лайтинг перли. Да.
Всяка перла може да се ползва да енчантне оръжие. За това важи за абсолютно всичките перли. За перлите на... и ги показва, нали? Шесте различни перли, които са червената. Светкавишната, където е. Сивата. Синята. Жълтата. И кафявата. Сивите тя са за Sonic Damage, да бяха предполагам. Да. Значи, бялата ти е Lightning, сивата е Sonic, червената е Fire, синята е Ice, и жълтата е Holy, кафявата е Earth. Всяка една така малка перличка може да бъде имбилната в Weapon, ако намерите достатъчно добър Weapon Smith да го направите. Have fortune that you're here. Всяка една бройка, колкото перли имаш на Йовгейм, колкото перли имаш, една перла е 1d6. От съответния тип демидж. Да. Значи зависи колко джемчета слотиш. Както ги комбинираш, както искаш, така ги правиш. Значи може да си от всичко по-малко. Теворе! Имате 10 Lightning, 8 Sonic, 5 Fire, 7 Ice, 6 Holy и 6 Earth. По мое изчисление. Нямам се брадвата. Не, не. Слънце. Цък, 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 цък. Това представяш ли си ти на Грухаме брадвата? Това ще стане бати екзодията. Имбилването обаче си тейква... Време. Не само време, материал и енергия. Не мога. Не мисля, че всеки втори Blacksmith, който срещнете, ще може да го направи. Тук говорим за наистина големи играчи, с големи умения и с голяма магия. Ето моята брадва в аукциона на Жорито за цикет Могин. Телор. Телор самия ли? Шо не. Това най- не може. Или ще ни са... Да, инкрустира са дръжката и автоматично е тигъващи. Телор ще... Ако намерим някой достатъчно могъщ Blacksmith, който може да борави с артефакти. И уепани. Не също съм само артефакти. Им бяха намерили една жълта, нормална, кристална топка. 16 бройки. На размер. Жълта, нормална, да. 16 жълти, нормални топки. О, да. Две големи, 14... Колко казах, че сте? 14 кило? 14 нормални или колко са съвсем малки? Не. Това е друго. Да. 16 по-големи перли или нещо от това? Да. Честно казвам, че не го помня, трябва да проверя това. Защото ние толкова по размер различни бяхме намерили. В моята... Три реално, даже два. Размерите са ви понад към топчетата. Големите, които стават за това за... Артефакта. Големите, които са за Жоро, и минато Лайтник, и другите са малки, но еднакви по размер. Всеки лед са за МВО. Значи те са тук къде са цъфнали? А, нямам идея. Всеки съндък, който го отварях с Dispel Magic. Да, даваше такива. Точно това беше идеята. Колкото си съберете, от какъвто елемент такъв да имаш. Значи там те са Lightning, това е жълтчето, но трябва да са Holy. Би трябва. 16 Holy. Така че имам записани 6 само. Не, бе са 16. Да са били 16. Не. Само да са били 16 нещо друго. А има ли шанс да сте ги объркали? 6 Holy и 10, защото имате 20 от тия, 20 от малките кристалния. Те също са малко или много Holy. Не, ти по-отделно не беше дал. Има ли шанс някой да ги е объркал просто и да ги е записал като 16? Не, аз съм ги записвал. Аз съм ги записвал както съм ги давал. Ти изрешно си ми беше казал, че едните са малки, другите са по-големи. Точно.
Са реално тия, които са 20 са... Малките. Те са една идея по-големи от... Те са средните, защото кристал топките са големи. Тия другите малките са... Малките кристал болчета са средна работа в сравнение с тия малките, които събирахте. Защото малките, които събирахте са такива, че на едно и такова острие, нали, може да порепиш така. Тия, не знам, трябва да е евентуално. Какво може да бъде? Бали съм майка. Друго? Мали друго айдентифайното? Мах една носна кърпичка, де ми прилечеше на нещо, което е Лара бе ползвала преди много, много време. Стои от тебе, ще... Колко злато останахме? Достатъчно. Аз имам около 8к. Общо... Виж се, капитър злато е. Общо е 47к за момента. Без да сме продали нищо. Става. А ние ще продаваме. Кое? Всичко, което не можем да ползваме. Имаме неидентифицирани... Дървен костюм броня. Имам неидентифицирани костюм фулсиот за дворфове. Които може да се спазвам да им ги дадем. Евентуално. Според зависи. Защото... Според зависи, да. Така, фулплейта за дворфа е нормален фулплейт плюс 2. Фулплейта дете на... На педала си е нормален, си е Cold Dye Run Full Plate плюс 1. Чекай, да го записвам. Cold Iron плюс 1. Да. Той е на... Само това, защото бях засякал някаква магика по него. Дуарфовете е Full Plate плюс 2. Добре, момент да го попросам. Това е магиката, запис... че е плюс 1. Да. Реално, да. Full plate за дворф. Пак и Cold Iron, това е ли? За дворф. Full plate. Не. Full leather плюс 2. Ами от какъв материал е full plate? За дворфа. Нормален стил. Full leather. Cold water. Full leather, магическия плюс 2. Другия си е нормален. Другия е нормален. Late leggingите, едните са нормални. Медиумите. И са продават задължително. Чакай да... Ироничната част, легингите, които са за нормални кричари. А не, които са с дворфа? Са плюс 2. Айс легинги. Има и айс легинги. Айс легингите или плейт легингите? Плейт легингите с трас. Да, в плейт легингите, защото имат силна магика. Тя съм записал плюс 2. Айс легингите? А? Айс легингите? Айс легингите... Казва, че си от това си е техния местния материал, защото реално е средно магически, но казва, че ние тук едва ли ще ги искаме, тъй като за нещо, което е навсякъде около нас пари съмняваме, че някой ще го даде, а отгоре не насъмнява, че ще получиш някакви пари за него, защото вече ще ти се разтопил. Да. Мога да са ви полезни такъв тип брони и оръжие, докато сте тука. Иначе, не знам къде. Може би ако имате места, които са твърде студени. Дървената броня? Айронът.
Някакви бонуси или само това си? Не, просто е ремонт армор, в смисъл, дава си фул АЦ като плейт и не пречи на каст. Само че това е само чест, а не е пълна броня. Е, аз така и така нямам пълна броня. Фул АЦ... Аз... Дава си армор, без плейт реално си. Without Arcane Failure. Това е... Да, breastplate трябва да е, като breastplate. Wooden. Що би го бяхме записали Wooden Suit of Armor, ама както е да е Wooden breastplate. Ще потърсим после, ще потърсим после реално как трябва да се бъде, каква армор точно трябва да е. Добре, оставам малко повече въпросителни. За следващата сесия, отиваме първо в кипа, взимаме си материала, не да почва да крафтите. Евентуално диадемката, ако си е измислила. Не. Диадемата ще е допълнително. Добре, значи останаха тя Normal Yellow Crystal Balls, там 4 въпросителни, да се види какво е. Брейсерите, дрехите, амулет, тринкет, ринг. Не, няма такова смисъл, че не съм такова ще. Добре, че е да е разбира. Shadow of Game Cold Steel с нея материали, които ги видяхме в това, може да стане, но... Cold Steel. Кое? Бронята. Смисъл вас, която носа новата броня. Не се договорих с бюджет, уж... Да ми изкрафчат нова. Материала, който в това ще пропомня... Ще трябва да си хвърлям чеквите, естествено. Крафт армор, да знам точно колко да... да взема. Да, разбира се. Или като последния човек вземаш всичко много и се прибираш. Деца, като за ниска, като за без пари толкова. Колко още да му оставим като пари за тия допълнителните хуйни? Може ти пече ти вземеш ти най-го копия. Даваш, това ще взема. Да взема, да взема. И ще продавам, че продавам. Аз си взем двата рода. Аз взимам новата играчка. Новата стара играчка? Да, новата стара играчка. Вече знам поне... Поне знам как... Сега вече няма ти ги фалям аз. Какви простоти прави. Ох, това го кръпи. Майко мила. Ще кажеш, че само един път се кри това. Да. Овген, какво точно изгоря, когато отвориха Сергията в стаята на Фей? Храбия. Не помня какво е. Беше изгорял записано. Да, има ги записано в това, има ги записани в книжката, тук, но те като изгоряха, аз мислях. В смисъл бяха наистина война за поне 60-70. Но към Шика мисля, че едно от оръжията, които изгоряха, със сигурност беше вампирик. Сега като биеш с него, си беше чекър. Към Шика мисля, че беше такъв, че да можеш да имаш Improved Trip. Spike Chain-а също позволяваше Improved Trip. По-направо. Абе... Това са оръжия, които се ползват принципно за Trip. За малко му фанш, какъв бутнеш на земята. Да имаш Improved. Spike Chain-а, зуб. Имаш Improved такива неща. И имах още там някакви говна, като дрейнове. И обзор такива една. Еме... Като цяло... Гностоти. Хубави работи. Подобни на тия гностоти. Все гностоти. Еме остана реално хендкърчифа, Морнингстара. Хендкърчифа е такова... Хендкърчифа ти казва, че е предмет, който... Той се плича, който има към тия петка. Хендкърчифа ти казва, че е предмет, който реално се ползва за...
можеш да го използваш, за да боравиш с кръст предмети или нещо, което е с силна potent magic. Това му прави нещо като огледал, като blanket, за да не може да го... Да не може, ако е кръснато, да те нарани. Демек също като на Елара. Да. Номер е, че ако го изкараш от собствения му домейн или плейн, до една седмица ще се замине. Кое е хенкърчиф? Да. Защото той трябва хенкърчифовете са специално тюнт към съответните места. Знае ли това към края? Към който е скарал. И казва, че като го гледа как е започнал да деградира, определено не е дошъл от тук и ние тук не знаем какво е това три слънца, нали? Значи това обязателно го ръгам в бега в холдинга. Не всичко може да се идентифайнете тук. Не, това може. Идентифайнете просто. Просто... се замия. Слънна рулета. Смисъл, бега в холдинг не му влияе в този негативен начин. Самия факт, че ти и твоя бега в холдинг сте тук, му влияят. И slowly disintegrate. Better use it while you still can. Жалко, че няма върху какво. Къде го спирай толкова си? Да. Аре, господин да. Сергея, прибирай Сергията. Чакай да разотря аркана. После на Стефан вика Сергията. Аркана Сиджила го трия. Да. Ще да разпърм записа преди да е крашнало това.